това е стигбот. Ако се чуете откъде да го купите, ги има Хиполент, Джърбо, Феликс Тойс и другаде. Вижте какво могат да правят. Може да се лепат така, да стоят на един крак. Може да стоят и така. Сега ще ви покажа. Извинете, малко ви е трудно, защото не мога да се места, съм болен и така. Шегувам се, не съм болен, спокойно. Просто това вчера ми го купиха, оня ден, и се замислих. Изтегнах се приложението. Направих по един направих 13 кадъра, 15 с приложението, ама не мога да ги кача, ми се щеше. Ако искате още клипчета с Killbot, пишете в коментарите. Чао, чао! Здравейте отново! Исках да продължа да кажа още нещо. Мисля другия месец да направя клипче с другата ми играчка, но още се не знае каква ще бъде. Очаквайте го скоро. Даже края на месеца. Искам да ви кажа, ще благодаря за един абонат, Ели. Просто така ми идва. Харесайте ми ги. Ще бъда щастлив. Нали виждате как е така? Ще стане усмихнато. Харесайте ги. Абонирайте се и готово. Здравейте! Това е от Макдоналдс Гупс Макс. Кученцето. Сега ще го отворя да видите. Изчакайте малко. Извинете, ще се забавих. Това е